Здравейте хора! Сега ще играя Майнкрафт, но този, защото не го играл. Но О! Няколко камери. Това. Така. О! Нали има референците? Не това. Не. Готово. Каска и обувки. Трябва да. И тъй се казва истинско про. Пацка. Аз записвам с Мобизена, който го използвам, наистина да знае, че е добър. Все пак. Тук няма да ползвам вече чит, защото от кога вече го ползвам и ми е добре. Сега малко ще читне за една кирка само. Хайде де. Така. Да разгледаме какво има. Според мен няма нищо. Не. Искам да... Който не знае това, ще го покажа. Защото аз го знах късно. Като бях на 7 там някъде. И един левел. Така. И сега погледнете. Този, който не го знае, ще му го покажа. Сега, първо слагам зомбитата. Примерно такова ще е името. Един мой приятел постоянно прави сувни. Така. Сега го измислих това. И погледнете хора. Опс. Ба! Адива. Не. О! Здрасти, зомби. Как се казваш? No kill. Не ме бива. Баце. Баце, не се би с когато трябва. Ето го из... Ето. Който не го знае това, сега го научи. Това е готино. Веднъж, когато играх на един в мултиплеер в Майнкрафт и един ма килна ето точно тук. Ма дисконектнаха, защото не знам причината, но намерих чест. Намерих чест. Но не бях видял какво има в него. А сега, как ще се измъкна? Това е добър въпрос. Имам и идея. Сега никой за да не разбере.
трябваше да му смеч. И кърката върши работа. Мама. Моля да. Какво има? Левър, сериозно ли? Май, вие базикат си ли с мене? За един левър тук щях да умра. Бах ти, бе. Те нещо не са наред таковата. За един левър щях да умра. Гати. Не, нищо. От. Не идея. Не. Пак ли, бе? И минах 2 боса. Клипа ще е за 3 боса. Минах... Не, тук не съм. Не, тук е топ. Тук минах. Тук не виждам чест. Чест. Ах, ти бе, само левър. И така, минах всичките. Намерих всичките. Ако някой има въпроси, да ги зададе. Да напиша в коментарите. Довиждане. Чакай. Не! Маша! Довиждане, хора. Надявам се да ви е харесало. Довиждане.